Община Ямбол Георги Славов връчи знамето на общината на заминаващите на мисия в Афганистан ямболски военнослужещи. Той беше официален гост в тържественото изпращане на 16-та рота от състава на българската армия за участие в операция на международните сили за поддържане на сигурността в Афганистан. Символът на града прие командирът на ротата майор Божидар Божилов. В приветствието си кметът на Ямбол подчерта, че военните от ямболския гарнизон винаги достойно са отстоявали ценностите на мира, сигурността и свободата в мисии и операции и са утвърждавали авторитета на България зад граница. Той благодари на заминаващите военнослужещи за тяхното мъжество и висок професионализъм и им пожела благополучно завръщане. Тающу се Тебе, Господи, троическо яви се поклонение, родители во власт свидетелствуваше Тебе, возлюблена го Тя се наименуя. За мен, като кмет на град Ямбол, е изключителна чест да ви приветствам по повод тържественото изпращане на военнослужещите от 16-та рота от състава на българската армия за участие в операцията на международните сили за поддържане на сигурността в Афганистан. Военните от гарнизон Ямбол винаги достойно са отстоявали ценностите на мира, сигурността и свободата в мисии и операции и са утвърждавали авторитета на България зад граница. Горд съм, че ямболският гарнизон е дал пред годините своя принос за българската бойна слава и утвърждаването авторитета на армията ни. Уважаеми полковник Георгиев, национален командир на контингента за Кандахар, уважаеми майор Божилов, командир на 16-та охранителна рота, уважаеми военнослужещи, уверен съм, че с участието си в мисията в Афганистан ще защитите достойно името на България като партньор в усилията за опазване на мира и сигурността. Убеден съм във вашия висок професионализъм, безупречна служба, дисциплина и успешно прилагане на уменията, придобити в хода на подготовката. Благодаря ви за вашето мъжество и усилия. Благодаря и на вашите семейства, които ви подкрепят. С гордост ще очакваме и вашето благополучно завръщане. За мен и за всички ямболии е чест да спазя традицията и да връча символа на града ни, знамето на Ямбол, и да ви пожелая на добър час. Здравейте, офицери, сержанти и войници! Отлично отговаряте!